Какво случва с реформата във висшето образование? Какво разчитат представителите на бизнеса и, разбира се, какви са плановете за преструктуриране на висшите училища у нас, в каква посока? Ще коментираме сега с Томчо Томов от Българската стопанска камера. Добро утро! Добро утро! Повод, между другото, да говорим отново по тази тема. Поводите са няколко. Преди няколко дни ректорът на Софийския университет, професор Анастас Герджиков, каза, че според него тази идея за приоритетните професионални направления, която беше предложена още в началото на годината от Образователното министерство, трябва да стартира вече от новата учебна година. Има две така, той основни критики към нея. Първо, че те или трябва да бъдат по-малко, защото общо примерно над 50, 31 са обявени за приоритетни, т.е. доста голяма част. И второ, че не е ясно на какви средства ще могат да разчитат вузовете за това преструктуриране. Гледната точка на така, представителите на бизнеса, каква е? Знам, че имате мнение по въпроса с това как се случват нещата с реформата вече от доста години насам. Да, да. Ами, нашето мнение е, че по принцип е добре да има направления, професионални направления, които да бъдат под особено внимание. В някои от академичните среди думата приоритетни ги обижда. Излиза, че другите направления не са приоритетни. Тук не става дума за приоритет, тук става дума за това, че има дефицити на кадри, свързани с конкретно направление и трябва да се приемат комплекс от мерки. Това сме го предлагали от няколко години насам и се радваме, че вече започва да се реализира. Първата опасност е това, което подчертава ректора, че има опасност всички направления да станат приоритетни. Много добре е известно, че дефицитите са в областта на определени направления, свързани с така наречените STEM умения. Математика, наука, технологии, инженерните специалности. Така че в тези направления трябва да се предприемат мерки, както с завишаване на субсидиите, така и с насочване на младите хора към избора на тези специалности, а също и подпомагане процеса на тяхната реализация след завършване. Защото има данни, че примерно в областта на химическите технологии, металургията, машиностроенето, над половината от моите хора, които завършват, избягват да се насочват по тези специалности. Или поне не в България. Или поне не в България, да. А между другото, парадоксално ли според вас това, че и в момента има университети, които подготвят откриване на нови факултети, нови направления, при положение, че някакси демографската ситуация у нас е такава, че в следващите няколко години ще става все по-трудно да попълват обявените бройки. Това коментирахме преди няколко седмици с бившия заместник-министър на образованието, да, Николай Денков. Той каза същото, че всъщност един от най-големите проблеми на българското висше образование е демографската картина, в крайна сметка. Значи това е изключително сериозен проблем. Този проблем не касае само образованието, касае индустрията и много други сфери. Но тук трябва да се погледне не толкова от гледна точка на количеството, колкото от към качеството. Независимо, че имаме 52 университета в България, винаги може да се наложи да се откриват нови специалности в зависимост от ситуацията в икономиката. По-скоро трябва да се погледне и да се преструктурира мрежата от университети и висши училища. Да се види каква е специализацията на всяко едно висше училище, до каква степен се развива наука вътре в него, до каква степен това висше училище има съответния потенциал да реализира добре подготвени качествени специалисти в съответната област. Тъй като не е тайна за огромен брой гастролиращи преподаватели, за нисък академичен потенциал, за почти в 25-30 университета липса на всякакви научни дейности. За да се преподава по съвременен начин, би трябвало или да се занимаваш с наука, или да се занимаваш с конкретна практика, да имаш информация за конкретни практически постижения. Така че трябва да се наблегне на преструктурирането, на укрупняването.
Имате ли така гледна точка и бизнеса, били погледнат с интерес на това университетите да обърнат по-голямо внимание на хората, които така начината концепция за учене през целия живот? Да не са ориентирани само към хората, които сега излизат в училище и така стандартния прием, който всяка година фокусират, а преквалификация през университетите на доста по-широк кръг от хора. И бизнесът би ли имал интерес към такива кадри, които вече са една по-сериозна определено. По изследвания на Стопанска камара, жизненият цикъл на една квалификация е някъде вече между 5-7, максимум 8 години. Ако ти не продължиш да се обучаваш, да се информираш в съответната сфера, ти изпадаш от пазара на труда. Университетите стоят страни от процеса на учене през целия живот. И това се дължи на системата на финансиране, изобщо на липсата на мотивация в университетите да се занимават с тези процеси. От друга страна, на държавно ниво са разделени формалното образование и продължаващото обучение на възрастни, обучение в определени възрасти, което трябва да се преразгледа. Университет е мястото, което може да предложи актуализация на знания, допълнителни форми на обучение, на продължаващо обучение, преквалификация. Изобщо бизнеса би финансирал, има такива предложения, има такива добри практики, би финансирал едно продължаващо обучение на своите служители. Най-малкото, защото по този начин ще може да защити на доказани кадри, които вече са... Именно. Защото доказано е, че с такава динамика се развиват технологиите, особено в някои сектори, че ако не се търсят нови начини, ако не се управлява знанието в самата организация, ако човек не инвестира в себе си да се преквалифицира, да се развива, просто няма да бъде актуален. Една друга, между другото, има интересна динамика, която се наблюдава тук последните една-две учебни години и тя е засилващи се интерес към българските университети от някои от държавите тук от региона, дори не наши съседни. Примерно от Молдова, от Украина, да се повече студенти да учат в България. Това доколко е изненадващо и доколко всъщност приветствате една подобна една подобна тенденция. Остават ли след това тези хора в България? Как имате ли наблюдение? Да. И от кои специално се интересуват? Примерно? Тази тенденция е характерна, да, за някои университети. Действително има засилващ си интерес и от тези страни, и от Турция, и от други страни да се привличат студенти. За бизнеса това е добра тенденция, стига да се даде съответното качество на обучение. Още повече, че в момента се засилва тенденцията на привличане на специалисти, особено в някои области. Точно това ви питам, защото ваши колеги от работодателските организации вече настояват много за това, че сферата просто на финансите, няма... информационните технологии, вече почти всеки четвърти, пети кандидат от чужбина за вакантни позиции. А по-добре ли, ако е завършил в България? По-добре. Или напротив? И ако се започне да се контактува с него в втори, трети курс и бъде привлечен по-отрано и се съдейства за неговото развитие, много по-добре. Стига да е мотивиран. Да. Доколко, между другото, за бизнеса е важна така рейтинговата система, рейтинговата оценка на университетите? Разчитате ли на нея така при ориентация в търсенето на пазара на труда? България как стои там? Сега рейтинговата система е едно много хубаво начинание. Въпросът е да бъде доведено до край. Въпросът е да не се разчита само на него и да се разширят индикаторите в тези изследвания. Рейтинговата система дава възможност да се проучи качеството на реализация на студентите, качеството на учебния процес, научните постижения на съответните университети. Но трябва да се отчита и факта, че учениците, които постъпват в тези университети, са на много различно ниво. Примерно Великотърновския университет въведе програма за ограмотяване даже на своите студенти. Едно е ученици с много висок резултат и успеваемост, които постъпват в Софийския университет, друго ученици, които постъпват с 3 минус в, да не цитирам, някои от техническите университети, техническите специалности. Второто,
Рейтинговата система е един показател и за нас при подбора на кадрите. Особено при партньорството с висшето образование, формите на взаимодействие, които можем да използваме. Проблем с рейтинговата система има в това, че тя не достига до завършващите средно образование, младите хора. Те все още продължават да правят недостатъчно информиран, недостатъчно. Има се ли стереотипи, които битуват от десетилетия? Битуват от повече, даже от десетилетия при тях, при техните родители. И преобладаващата част от младите хора се насочват към специалности, които имат много слаба реализация на пазара на труда. Тоест, представата за така наречените престижни специалности се променя. Напоследък, да, и не толкова престижни, колкото ми мисля, че ще е по-леко да се учи. Там няма математика или е по-така чиста с бели якички работата, или ще си намеря работа в чужбина. Не искам да цитирам специалности, ясни са кои са най-масовите специалности, няма нищо лошо, но на практика се получава, че имаме свръхпресищане по конкретни специалности и много остри дефицити по други. Има ли противопоставяне някакво според вас в България между частните и държавните висши училища? В това постановление на Министерски съвет, с което всъщност трябваше да се определят тези приоритетни направления, за разлика от закона за висшето образование, който не прави разлика между частни и държавни, тези насоки последните важат само за държавните. Може би, защото те считат на публичен ресурс, не знам. Да. Но би ли трябвало да бъдат поставени под обжалването всички според вас? Значи, специално това изменение е насочено към държавния план прием, който е в държавните училища. Той трябва да бъде регулиран и съобразен с потребностите на икономиката. Иначе не трябва да има различия и дискриминация в отношението към държавното образование и частното образование. Така е навсякъде в света. Нашето становище, още повече, че в България инвестициите, нашата страна е някъде на трето-четвърто място в Европа по инвестиции в частно образование. Освен това, все пак и част от университетите до голяма степен също се ползват от част от публичния ресурс и субсидиите предвидени за този сектор. Разбира се. Те дават образование, дават продукт на обществото. Добре. На финала на разговора оптимистите, че с тези стъпки все пак до година или айде не до година, защото е много в образованието. Това е твърде кратък срок, но след в обозримо бъдеще ще видим някакви позитивни резултати. Да, аз съм оптимист, че ще видим някакви позитивни резултати. Това беше най-първата важната стъпка, която трябва да се направи, да се преструктурира и да се пристъпи към преструктуриране на висшето образование, на план приема, но има много други процеси, които също трябва да се променят, свързани с качеството. Но смятам, че бизнесът работи в установка на конкуренция, така и висшето образование в момента е под много силен конкурентен натиск, както на университети от чужбина, така и вътре в страната. И това ще катализира много процеси. И то при намаляващ пазар, чисто демографски. Благодаря много за този коментар. Томчо Томов от Българската стопанска камера беше това със своята гледна точка.